Здравейте! Аз съм Теофийския Дорако. И много хора ме мислят за мъж. Ето това не е така. Защото аз съм жрицата на Аполон. И ме наричат Пития. Професията ми е да предсказвам бъдещето. Изпадам в унес, истерия, а понякога препадам. И тогава казвам, че най-много познавам. Аз лично не знам дали предсказанията са ми верни. Важното е другите да си мислят така. Това се състои изкуството на гадателя. Говори бързо, объркано, несвързано, безпир, обръщай си очите, паменичком и неочаквано замълчи. Остави на другите да подбират това, което се иска от думите ти. Но със сигурност знам едно. На Олимп живеят домове, които са безсмъртни. Човеците, подвластни на смъртта. Богове и хора страшно си приличат. Обичат, любят, мразят, крадат, убиват. Жестоки са. А понякога безкрайно милостиви. И разликата е само една. Човеците умират, а пък боговете не. Точно така. Великият Хефест! Аз съм Хефест, но въобще не съм велик. Виждаш ли нещо? Кажете какво трябва да видя и веднага ще го видя. Рогата ми хитрецо. Ама вие
нямате рога. Да, защото всяка сутрин ги пиля. Жена ми е... Ама защо говорите така? Че този факт е известен по цяла Елада, по всички острови егейски, че дори в Египет и даже в Сирия. На ваше място... чак толкова. Лесно ви е на ваш човеците. Режете главите на неверните си съпруги и толкова. За мен това е невъзможно. Жена ми е безсмъртна. Жена ви е Афродита. Уви да. Божествена. Несравнимата. Городена от морската пяна богинята На всички курви. Да, те измисли пяната и ръковината. Зев съчини цялата история, за да може Хера да не разбере, че Афродита е негова незаконна дъщеря. И чувал ли си за Хера? Молил съм се на нея. Напусто! Тя има само една единствена грижа и това е да ревнува Зевс. И като всяка ревнива съпруга е ужасно нервозна и зла. Хера, зла, не мога да повярвам. Погледни ме и ще повярваш! Грозен съм, нали? Не бих казал. О, ти май си и грък. Това как ти? Нерядко казваш това, което мислиш. Просто внимавам. Аз не само, че съм грозен. Аз съм отвратителен дори. Когато майка ми видяла какво изчадие е родила, унемяла. Зевс каза, това дете не е от мене. Не е от тебе ли, не е от тебе ли, значи не е и мое. Тогава Хера казала, не е от тебе ли, добре, и ме хванала, и ме запокитила от Олимп. И аз съм падал цял ден до полунощ. Ето, упоцях навеки. После, за да ме възмездят, ми дадоха Афродита за жена. А тя взе, че ме изневери още в първата брачна нощ. Да, преди от ревност получавах колики. Какво ли не опитах. Веднъж изплетох тънка мрежа и ги хванах с Арес, докато блаженстваха в леглото. Елате, богове! Елате и вижте тяхното падение! И знаеш ли какво стана? Арес, той е Нерес, не спря дори разобличение. Боговете си редят да гледат, а той продължава. От срам станах още по-гърбав. Но и тогава не се спрях. Изковах пояс и докато Афродита спешеше, так и ключа в морето. Айде да те видя, Арес, сега какъв си мъж! Борбия трябва да имаш без то! А той дали е страхи, не смее да скочи в морето. Тогава знаеш ли какво направи Афродита? На мига замая гламавия Посейдон. А той като се влюби, като се възбуди, заповяда на всички риби да не мирясат, докато не намерят ключа. И когато го намериха, му удариха една любов. 3 дни бушуваха тайфуни, реките предаха. Имаше и човешки жертви. Добре, че Посейдон е вятърен, че иначе потоп. Тогава си казах, Хефесте, откажи се. Защо жена ти заверява не само на теб, ами и на любовниците си? Защо да се ядосваш? Трябва да се забавлява. Но Арес това не го разбира. О, да видиш ти какво значи ревност. От ушите му излизат пламъци и вие към луната и докато не разпали някоя война между човеците, не мирясва. Много се разприказвах аз. Айде, че имам цял нов светкавец да изкува. Странно ми е един бог, как може да бъде толкова трудолюбив? Питай ме, де! Питай! Аз съм единствения бог на Олимп, дето работи. Другите управляват. Значи вие не обичате да се почивате, така ли? Глупости! Най-много от всичко обичам да си почивам. Обаче ме е жал за Олимп. Ще изгасне огъня в огнището, ще загърнат грамотевици. Ще се потули славата на боговете. И ще ти направя едно признание. Този върх не е нито най-високия, нито най-недостъпния. Но хората имат нужда от илюзии и някой трябва да ги поддържа.
Хилавите трябва да се изтребват! Смили се от най-велики от всички войни. Обърках пътя си. Тръгнах от Итака и вече не знае къде се намирам. От Итака ли? Ми той имаше един, дето все пътуваше за Итака. Това бях аз, безподобник. Защо тогава казваш, че идваш от Итака? Понеже я напуснах. Нали бе, конска главо, цял живот там си искал да стигнеш? Да, но за жалост стигна. Нищо не разбирам. Ще ти отрежа глава, да настъпи яснота. Той не е достоен за твоя меч. И защитаваш ли го? Не мога да защитавам мъж, който не ми е направил нито един комплимент. Ясно, ликвидирам го и толкова. Казвай бързо колко съм хубава. Не мога, богиньо. Арес. Върни ми зрението, се му къщи Зевсе да видя как изглежда богинята. Че ти сляп ли си? Тя ме заслепи. О, Киприда, вече нямам очи, с които да те погледна. Лъжеш. Но красиво. А ръце? Ръце нали имаш? Очите често лъжат. Ръцете никога! Айде. Остави, какво ще? Хайде, няма да споря. На Олимп се влиза само с пропуски. Ако е някой съмневач, предрешен издайник на врага. На Олимп няма врагове, мили. Това е нашата трагедия. Аз без враг съм никой. Много се развълнувах. Нямам малко време да ме успокоиш. Арес, да не стига. Хайде де, мъничко. Все пак трябва да видя нещастният си съпруг. Позволявам ти, но преди това... Утре, Арес, утре. Утре! Проклета дума! Убиец на любовта! Грешиш! Утре е надеждата за любовта. О, ужас! Твоето име е мир! Хефест! Хефест, ела на светло да те видя. На светло съм още по-уродлив. Ела, любими. Хефест, да ти се оплача. Този Арес не ме оставя на мира. И това те притеснява. Ами започнам да ми досажда. Неговото не е любов, неговото е... Борба с бикове. нещо такова. И какво мога да направя аз за теб? Да ми дадеш съвет. Ти си ми мъж. Трябва да ме подкрепяш, когато съм в затруднение. Ало, колко мило. Виж, скъпа, предлагам ти да се влюбиш в друг. Кого? Не знам, подвластни са ти всички смъртни и безсмъртни. Безсмъртните ги познавам. Да, но смъртните са безброй. А дали ще се намери някой да ми издържи? Не знам, опитай. О, каква неблагодарна съпруга съм аз. С мъж като Хефест. Заричам се. От днес ще се грижа за него като майка. Вие не знаете ли, че ловът тук е забранен? Не зная. И сигурно не знаете, че ме обадохте с глупавата си стрела. Моля ви за прошка. Сигурно не знаете, че сте много хубав. Ами не знам. Нищо не знам. Аз не предполагах, че по тези места мога да срещна човек. Още по-малко жена. Аз не съм човек, младежо, но съм предостатъчно жена. Обидно е, че не ме познаваш. Мисля, че съм ви виждал. Може би в храмовете. Жрица! Глупости. Виждал си ме само от
от мрамор, а сега от плът. Зев се, помогни ми! Познали ме? Не! О, виж къде ме ободе. И сега ли не разбрах коя съм? Само ми се зави свят. Аз седи тогава и дишай дълбоко. Как се казваш? Красиво име. Ти ли си Бог? Не, обаче съм божествен стрелец. Кажи какво искаш да ти улучи. Ти вече успя. Ема, нали ти се извиних? Това не е достатъчно. Обаче и ти си виновна. От кого си криеш там храстите? От един нахален мъж. И какво иска от тебе? Каквото искал го е получил. Забравих го вече. Така изведнъж. Такава е същността ми, милото ми момче. Щом се влюби в някого, аз се раждам отново. Сякаш днес току-що е сътворил цвета. Виждам цветята за първи път. Вдъхвам уханието им за първи път. Морето за първи път. Небето за първи път. За първи път чувам птиците. За първи път. Блазят. Изпитвал ли си подобна радост, Дони? Може би. Да. Кога? Когато промуших първия си глиган. Добре. Глиганите сме наясно. С жените как си? Не знам. Не знаеш. Ама съвсем. Не, но... Да не би да си харесваш някое момче? Как да го харесвам? Нищо не разбирам. Внимавай сега. Внимавай. Като ме гледаш мене и като гледаш някое момче, кое ти задържа повече вниманието? Струва ми се, че в тебе има повече за гледане. Слава Богу! Дори се страхувам, че ти си по-красива и от мен. Ти си най-хубавият момък на света. Добре. Виж къде ме ободи. Кажи ми как да изкупя вината си. Знам само един начин. Кажи. Като ме целунеш, ако това не те затруднява. Аз? Да. Тебе? Не. Какво? Страхуваш ли се? Не! Адонис не се страхува от нито един звяр! Ама чакам! Какво? Зевсе, толкова непохватност, такава хубост. Има. Може ли пак? Никога не питай, може ли, момче. Никога не питай. Боже, аз някъде бях тръгнал, нещо щях да правя и изведнъж ти. Откъде се взе? Коя си ти? Не бързи да узнаеш. Ела.
момък? Наричат го Адонис. Адонис? Син на сирийския цар? Не знам. Откъде да знам? Попитай Пития. Пития! Само, че където и да пристигна, разбирам, че вече съм бил. Когато и да пристигна, винаги съм закъснял. И въпреки това, не ти се умира. Никак. Затова дойдох тук. Искам да опитам нещо ново. Да Олимп е по-различно. Боговете! Боговете са едни глупци. Едно време си имаше. Един бог си отговаряше за изкуствата, трети за мореплаването, четвърти за занаятите. Много им била работата. Аполон само с висши материи се занимава. И се навъдиха Крил, Мелкомена, Талия, Терпсихора, Парнасити, Кастали. Само дето изкуството почва да опада. Божества дал Бог, а кой да мисли няма. Много станахте безсмъртните на Олимп и това ще го провали. Защото всеобщото безсмъртие е много по-страшно от масовата смърт. Повтори го! Имаш мозък, помисли. И нищо ли не може да се направи? Нищо. А дали един човек може да стане безсмъртен? Ти какво си намислил? Нищо. Просто питам. Това е във възможностите единствено на Зевс. Няма милост! Няма и пощада! Има само мъртви на площада! Браво, Арес, ти си станал поетичен. Упражнявам се. Отида вкъщи ли е? Не, Къде е тогава? не знам. Така не знаеш къде е жена ти? Аз съм последния бог, който знае къде скита Афродита. Съгласен съм. Си пак някъде е. Извинявай, не издържам повече. Какво не издържаш, хембезите? Питам те нещо съвсем просто. Най-грабри от безумно-грабрите! Ще още ли си тук, бе? Ей, сега ти флакне главата! Спри се! Ако ми отсечеш главата, няма
Адонис. Такъв бог няма в списъка. Той не е бог. Не е бог. Не. Да падне чак до там. При това погреб. Ръконосец такъв. Аз съм ръконосец по рождение, а ти по заслуги. Кой е този Адонис? Царски син. Най-красивият момък, когато някога съм срещал. Край, аз съм опозорен. Няколко пъти вече. Че не вдигам ръка на Сакатие. Къде отидоха? Може ли човек да знае къде богинята избира лоша? Където и падне. И ги открия, ако се и на цялата Аркадия да окуча тревата. Само, че първо помисли. Какво да мисля, това ме изморява. Ти да разбере, че ти си убил Адонис, тя никога няма да ти го прости. Ами кой да го убие тогава? Пак ти, само че преобразен. На какво да се преобразя? На смей! Не, това е твърде подозрително. На някой гуме да почне да прекровите. Епестен ти! И се благодари, че не вдигам ръка на такива като теб. Виж, Адонис обича да лугува глигани. Глигани ли? Да. И го убива! Убиваш го! Съд зъбата! За зъба! Ще изглежда като нещастен случай. И Афродита нищо няма да разбере. Нищо. Ами ако си ги кажеш, ти ще ги кажеш. Я по-добре да те убия. Чакай! Ако Афродита узнае, че аз съм издал Адонис, ще ми спепели! После! Чакай малко, аз така не мога. Да подразделение. Значи, първо отивам и убивам Адонис. Второ, какво правя? Арес, скъпи мой, върви, куди, режи, убивай, но не се мъчи да разсъждаваш, защото се бавиш, а те овършаха на Олимп в ливадите. Двамата какво? Край, Адонис, ти вече си труп! И какво беше това коварство? Защо погуби момчето? Не бързай да ме окоряваш! Аз съм заложил живота си в тази игра. Ау, своят или чуждия? Всеки изминат ден е загуба за мен. Но какво значение имат няколко изгрева повече? Няколко глътки вода повече? Няколко усмивки или няколко проронени сълзи? Ще рискувам. Или всичко, или нищо. Не те разбирам. Защото си безсмъртен. Това е наказание, а не награда. Тогава го повтаряй по-често. Повтарям! Аз съм наказан да бъда безсмъртен и всички вечности да се бъхте с чука за чужда слава. А ако наказанието бъде отменено? Как? Аз имам свой план. Ако ми се довериш, скоро ще бъдеш свободен. Довери ми се и никому не споменавай. Нито мога да разсъждавам, нито да задавам въпроси. Аз съм умая на магиосън помагана! Не знам какво значат думите ти. Но за тебе съм готова на всичко. Тогава трябва да умрем заедно. Само едно ми искай. Да умра. Това ми е невъзможно. Значи не ме обичаш? Аз ли не те обичам? Която съм научила хората на това. А ти? Не. Моята съдба е да остарея, да се сбръчкам, да изгубя всяка мощ. А ти ще продължаваш да си все така умайващо, красива и непокорна. Не! По-добре да умра млад и обичан, отколкото стар и изоставен с Богом. Не! Не те пускам, никъде няма да те пусна.
Милостив или страхлив? Адонис, пази се! Струва ми се, че познавам този глас. Страхливец, пъзло, пикло. Нямам нито лък, нито стрели. Забравих ги заради теб. Целуни ме! Аз ли? Целуни ме! Ще му свия врата с голем. Божествена жена! Милост! Божествена жена! Да му простя ли, мила? Да! Благодари се на любовта, която ме преобрази. Да. Такъв кликан не бих изпуснал. Поискай помощта му. Нека възкреси Адонис. В неговите правомощия той намощи живота дава. Мислиш ли, че ще склони? Опитай, на тебе трудно ще откаже. Зевсе! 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 Кой се трябва името да спадне? Аз! Безпомощна печал! Афродита обляна в сълзи. Това нещо там, какво е? Най-нищожно нищожество. Човек. Нищо човек съдържи държи. И още не си се обавил от моя блясък. Все повече започвам да се изтощавам. Имам чувството, че хората се съмняват в силата на моето излучване. Но какво става тука? А от всичко нагоре и труп. Няма ли кой да е погребен? Не! Само това не! Зевсе! Аз обичам този труп! Афродита дъще, всеки вид любов на теб е разрешен, но не и с трупове. Херефест! Тази прелест тук да няма. Не! Аз не съм груба. Това протест ли е или неподчинение? Твърде е. Кажи му да ме възкреси. Ами да. Вместо да се мърси
си ми да се каляме. Възкреси този мъртвец. Зарадвай Афродита. Тухваш и толкова. Хефесте, ти си велик! Моля те, само да ми говориш. Моля те. Ти се и кажи какво точно искаш да измолиш от мене. Адонис, По-точно. възкреси го и го направи безсмъртен. Моля! Това е опасно, Афродита, крайно опасно. Ти знаеш ли колко хора, божове, царе, герой, дори поеция трети ще се втурнат към Олимп. Щом разберат, че раздавам безсмъртие? Отказваш ли ми? Да, принуден съм от висши съображения. Добре, но тогава никога повече няма да видиш вълшебният ми шеф, който те прави невидим за жена ти. И не очаквай от мен повече никаква дискретност! Измитваш баща си, моля ти, не дей така. Сърцето ми казва да, но разумът ми не. Ти си създал разумът, за да оправдава сърцето. Ако се съгласиш, ще мога ли? Аз съм вярна на Адонис, веднъж и завинаги. Чакай, още не си чула и веднага мислиш неприличия. Аз искам само да разбера, коя от всички крави по света е Йо. Йо? Йо! Лесната нимфа, която аз, нали? Тогава ме намери. За да я спаси от ревността на Хера, се принудих да я превърна в крава. Но моята нежна Йо, бях плашен, си изгубих срещата на писания. Даваш ли си сметка какво ще последва? Не. Че ми дав Йо, аз Адонис. Много е важно. Иначе светът ще трябва да понася нови полубогове и полуговеда. Ох, изморих се. Хера, тук ще се яви. Чуйте тези новини. Святото семейно може. Казва тя, това не може. А пък то е разрешено. Не бива и забранено. Хера, тук ще се яви. Чуйте тези новини. Зевс е в нейното владение, но Гризея май съмнение, че и той, като всеки мъж, тича в цъфналата ръж. Хера, тук ще се яви. Хера, тук ще се яви. Хера, властна е ода, неподвластна любовта. Мога ли да знам какво правиш ти тука? Приказвам си с Афродита. Намерил си събеседник? Престани да мърмориш, жено. Не искай невъзможното. Айде! Виж този момък там, проснат на земята, работен от глегам. Виж го колко е прекрасен. Ами умрял ли момчето? Виж какъв красавец. На чуждите мъже не виждам красотата. Само от мъжа да ти кажа. Виж го, Афродита го обичала горещо. Не може да бъде. Кълна ми се. Знам, че не ми вярвате, но кълна се. Направите ли го безсмъртен? Аз ще му бъда вярна на веки. Не? На веки? На веки. Ти добре ли разбираш тази дума? Да. Жени на Лакедемония, на Тракия и Македония. Спете спокойно. За моите цели това е изгодно. За да пребъде семейството
Нямаш. Кои сте вие, добри хора? Равнини, хайде да бъдем. Аз имам да продите известно. Да вървим. Да върви. Посейдон, ще ти задам един въпрос. Брат ми Зевс минава ли от тук? Да или не? Да или не? Защо мълчиш? Защото огневник си ме стиснал за кушата. Няма как. Всичко е много тайно. Не мърдай, не гледай и не дишай. Не знам дали ще мога дълго да изпълнявам тези нареждания. Сега кажи, минава ли от тук? Да! Така, всичко е ясно. А сега кажи, искаш ли още час да поживееш или да те хвърлям на околите? Живее ми се! О, най-велики от великите! Лъжеща е безсрамно! Кълна се! Наречи ме най-велики от великите! Аз съм само втория! Винаги втория! Вечно втория след Зевс! Брат ми извърши вероломство. Ние тримата, Зевс, Хадес и аз, решихме да свалим баща ни от власт, защото си бе самозабравил. Заедно го примамихме. Заедно го приспахме. След това нагълтахме момченца и го разхвърляхме из цялата вселена. Къс с къс да не може да се събере. Коко с коко да не се срещнат. И така принудихме тата да се откаже от властта. И той склони. Но после... Какво стана после? Не знам, моя Русни. Остай това! Теглихме жреби ние тримата. На Зевс се падна земята. На Хадес подземното царство, а на мен морето. И не щеш ли? Зевс като се развайка, като си затръшка. Ау, вика! Ами там според всички географии, сушата е къде по-малко от водата, земята от морето. И дайте ми барим небето, че да сме поравно. И ние, добре
Глупаците си рекохме, да му го дадем на момчето. Кой да ти мисли тогава, че владееш ли небето, владееш и слънцето, звездите, луните, то това приливи, това отливи. Кой да ти учи астрономия по това титанско време? Революцията няма нужда от наука, тя има нужда от тягост. И докато се усетим, Зевс бе станал господар на всички нас. Отидохме при него с мирно предложение. Да се сменяме, да се въртим, а той като викна, като плесна. Вие разкоро ли искате без власти? Сега, когато едва сме сложили някакъв ред на Олимп, триумвират. Никога! Назад или ще ви вкаменя. Нямаше какво да направим, отстъпихме. От векове имам само една цел. Преврат! 3 вечности мисля как да го сваля от властта. Да го убия не мога неговата мама. Аз се издадох пред теб. Казвах се... Налага се Теодоре. Посейдоне! Мога да ти бъдат помощ! Ти, на мен? Повярвай ми! Че как ти ми помогнеш, бе, човече? Вярно, че много малко можем. Но обичаме да знаем. Астрономия? И астрономия, и география, и тригонометрия дори. А власт как се сваля, знаете ли? Това се учи във всяка академия. В моя случай Убийство, самоубийство, отравяне, отдаване, атентат, бунт. За жалост не са подходящи. не стават. Вие, Зевс, няма как да умъртвите. Това е моята драма. Само, че имаш други две възможности. Да чуя. Оставите го някъде под ключ и го държите уж, че той ви управлява. После ще му оставите и златен трон за всемогъщия му задник. И всъщност, вие ще дърпате конците. Чакай, това ми се види. Обаче ключът трябва да е вълшебен. И ключалката. Само Хефест може да ги изкове. А ако това не ви се отдаде, пазя нещо в запас. Чакай малко. Чувам някой идва. Красив, лепен и снажен, Адонис Козлот. Герой та сучка важен, с оръжием лъкът. Герой та сучка важен, с оръжием лъкът. И случи му се случка съвсем не на шега. Самия без да знае, оцени любовта. Самия без да знае, оцени любовта. Да, запни хора! Със своята стрела и после Афродита свали го на часа. И после Афродита свали го на часа. Защо не внимаваш? Знаеш ли как ме удаска? Извинявай, любими. Понеже ногтите ти са много дълги, затова... Ще ги изрежа. Ох, много е задушно тук. Да ти повея. Не. Намери едно огледало. Защо ми се струва, че в бедрата е малко по-широка, отколкото те? Ми те и гърдите и нещо.
Ами ако тя наистина си е наумила да бъде с мен до края на света. Ето го. Къде да застана? Назад. Назад. Горе. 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 По-тясно. Ами да! Но съм леко бледен. Афродита? Да. Спомни си къде си оставих лъка и стрели. Защо? Отивам на лов. О, не, сам не смея да те пусна. Идвам с теб. Ох, много е далече, да знаеш. Чак в планините на Ливан. В Ливан? О, не. Не те пускам сам. Стига! Афродита, Адонис е безсмъртен! И ти не си му балач. Адони, защо не ме обичаш вече? Обичам те! Обичам! Просто искам да остана малко сам. Не вярвам! Виж как горко плачу. Стига! Колкото повече плачеш, толкова по-късно ще се върна! Запомни! Адонис е млад и красив. Поне целувчица за довиждане. И приготви нещо вкусно за вечеря. Ще бъда ужасно гладен. Вечеря. Аз. Готвачка. Венера. Киприда. Милоска. Афродита готвачка. Ефес! Ефес! Жена ти препадна! Преструва се. Не сразите! Ти се оправи. Аз работя по операция Посейдон. Строго секрет. Свести се, о Божествена. Зевсе. Колко е красиво. Как се осмеляваш? Нищожество племейска! Сега отсичам тази длан! Сега! Има ли в света сила, която да възпре ръката да един мъж привида на твоята град? Кажи, Реджа! Ти на хитрецо! Ти ме потучи да измоля за Адонис безсмъртие! А той охладня към мен. Прости бе, богиньо, но безсмъртието бе твоя добавка. Аз настоявах само за скромно възкресение, нали така? Исках любовта ми да бъде вечна. Защо се промени Адонис? Защото го направихте безсмъртен без предназначение. Тогава всичко е загубено. Не всичко. Има иск, но той изисква жертва. Кажи каква? Теле, крава, човек. Не. Себе си, Афродита, трябва да пожертваш. Мен ли си? Да престана да бъда богиня? Да. Ето това ми изглежда някак неудобно. Тогава Адонис няма да те обича както преди. Той ще знае, че ти винаги ще го очакваш. И че той може винаги да отлага своето завръщане. На безсмъртния любовта е лимит. Но никой няма правото да отнеме някому безсмъртието. Дори Зевс. Нужно е съгласието на всички богове. Не знам. Вие му мислете. Ще мисля. Готова съм дори и на това. В името на любовта. Така значи, искаш да ни откажеш от безсмъртието? Добре. Аз първи ще се съглася да стана смъртен, ясно ли е? Да знаеш. А сега изчезвай. Идва Хера по повод нашата завера. Викам си ме, Хефест.
Признай си, че ти никога не си обичала баща ми. Така е. Аз съм се родила омъжена за себе си. И живееш, за да му пречиш да ти изневерява. Аз пазя термопилите на брака, а те падат всяка вечер. Няма спасение. Има. Какво? Зев да остаре. Зев да остарее? Този пръст ли бе? Това е невъзможно по условие. Ха! Условието ние ще променим. Как? Търпение. Съмнявам се, че той ни шпионира. Тихо! Господаря Зевс пристига! Господаря Зевс пристига! Ето ме и мене. Толкова мили близки на куп. Предполагам, ви е събрала всеобщата омраза. Тя обединява и богове, и хора. Тук нещо е по-различно. Това за мен ли е? Ох, супер, такава иска! Добра! И златна! Супер нова кола! Какво е това? Отнеш си наш заложник и ще те държим тук до кога ще го държим? Докато ми ряса. Моля. Настоявам да знам какво ме обвинявате. В диктатура. Самовластие, самоволниче, самоуправление, Млакани! Кажи си, Посейдоне, че ти искаш да управляваш. Искам! И чи не бе, херошена моя! На твоето безпътство трябва да се сложи край. Участваш в заговор срещу собствения си съпруг и ме затваряте в клетка като папагал. Готова да вляза в клетката при тебе и те да се остане във вечността. По-добре бих понесъл самотата. А ти какво искаш, бе, Арес? Война! Нема! Война, ама война! Такава, че да не остане жив човек на земята! А после? Какво после? Какво ще правиш, бе, гламчо? Всичко живо. Ами ще си почина. А сега като си починеш? И какво, ще заседа на земята пак? Така сте ми дочали! Така сте ми опротивяли! Един преврат не можахте да скорите като хората. Отключете ме! Отключете ме! Отключете ме! Отключете ме! Благодаря ти, Гърбушко. Едничък се оказа верен. Всички роднини ме предадоха. Но не и ти. Действително изглежда, че не си моя кръв. Аз имам една молба. Кажи. Искам да изслушаш един учен и хилав човек. Ти искаш ли мъка да ми получава? Ти обеща? Всичко започна от Афродита. Търсете винаги жената! Тишина! Всички дойдем. Адонис се влюби в нея. Арес го уби. Афродита измоли от тебе, велики Зевсе, да го съживиш и да го направиш безсмъртен. Да, така е. Само, че Адонис повече не я обича. Ура! Не! Да. Не я обича, защото стана безсмъртен. Значи Афродита се връща при мен? Не. Тя пожела да стане смъртна. Моля, моля, я Афродита да дойде тук при мене. Афродита!
Афродита. Тате, така е. Мисля, че ние всички трябва да се махнем от Олимп. Възможно е, но нека проучим и тази възможност. Ако вие се властни Зевс се бяхте смъртен, Олимп щеше да си изпълни с терористи. винаги съм сте играти. Ако беше смъртен, щях да те удуша за назбавница или да те изчакам да умреш от срамни болести. А ти какво си мислиш, бе? Че ако аз не бях, аз щях да те ударя собственото ти море. А ти, Хера, жена моя, те щях да наредя да те изкорнят публично или да те наръдат. Ти какво си мислиш, бе, пуят? Че ако бяха обикновени хора, щях да ти бъдат толкова дълго вярвали, че по света няма други мъже освен тебе. Освободи ме и ще видиш чудо. Тишина. Има нещо по-важно. Уважаеми богове, богини и богоподобни, аз отдавна се съмнявам, че светът, в който живеем, е разумен. А днес това се е превърнало в увереност. Аз, богът Зевс, вечно трябва да нося отговорност за една глупост. А вие не смеете да се наречете богове, що не смеете да признаете, че сте сгрешили собственото си творение. Ох. Но ако ние боговете се превърнем в нещастните смъртни, това ще бъде изкупление за цялата ни животия, която натворихме за дома. Виж го какво е нищо! Ето наберете толкова оправдание за съществуването на това създание, родено жалко, слабо, безчастно, надарено с ум, за да се унищожава, с въображение, да се заблуждава. За тази наша грешка аз си признавам вината и за да я изкупя съм готов на човеците съдбата да споделя. И аз! И аз. Добре, но има един проблем. Един от нас трябва да остане Бог. Това ще Хефес. Ти оставаш безсмъртен на Олимп. Обявявам те за единствен законен наследник. Хайде да вървим! Чакайте! Изпълни нареждането! Не, чакайте! Няма да ви направя тази услуга, няма да остана на вашето място! Прокляти да сте! Да пукнете дано! Какво стана? Къде отидоха всички? Не разбрали. Нищо не разбира вече. Ти ги прокле. Ти рече да пукнете дано. И от този миг нататък са смъртни. И какво? Сега аз, Куцият, Сакатият, съм единственото божество на този свят, така ли? Това е самата истина. Еми така ви се пада. На кьопав свят, кьопав Бог. Знаеш ли, от всички богове ти си ми най-симпатичен. Защото съм дефектен.
Аз мога да ти бъда в помощ. Ти, човека, да помогнеш на Бога. Как? Ти ме безсмъртен ще те изпрати при хората. Как? Значи това си целя от самото начало. Простете му Бога. Той не знае какво иска. Да бъде! Готов ли съм вече? Да. Какво е чувството? Някакъв лек гъдел. Ами, това е то властта. А сега обещано. Друг бог на този свят няма да има. Познай смъртта! Благодаря ти, човече. Обръщай се както следва. Благодаря ти, Боже. Мога ли да си обирам чукала? Най-после. Най-сетне. Аз съм началото и краят. Ветрове и бури! И успях! Надхитрих ги всички! Изиграх ги на! Аз съм единственото божество на този свят. Сам! А да ги видя сега смъртните. Човеците. Rein Inhaltszeit Nummer 2. Това беше чиста засада, нали бе? Ми беше. Да го турина, то съдя. Ще ги бием, виж какви са солдати, ще ги бием. Nett und Lampert the Legend mit seinem Абе ти взели си хапчетата, бе. Какви хапчета ми говориш, аз хапчета не бия. Nummer 2. Гол! Пак ним караха. Севче, ама нашите са червени, бе. О, вече много те обърках. Смени този канал. Ето го този, бе. Слик Литвачо. Ма те ни се ли разделиха в миналия епизод? Не, той мислеше, че тя е починала. Не беше ли починала? 5 години била в кома, ама след това се оправи. Пата му се излезени. Те ще го кажат, сестри, бе. Как се скапа този телевизор? Мила. Да. Студено ли че? Не. Студено че? Не. Ой, благодаря ти. Така. Благодаря ти, Господи! Супер доживяхме и този момент! Бебе! Хепен сте оде е на лице. Това не може да бъде! Това не се понася! Мили, обичаш ли? Обичам те. Колко? Много те обичам. Колко много? Страшно много. Мили, Да. ще си имаме дете. И мой. Твой?
Наши! Наши! Наши дете! Съвсем наши! Такава фалшива идилия не се търпи. Алис, тези помници не ми стават. Ето ме. Аз много ти отива. Нали? Аз си викам на продавачката, искам нещо по-така розовинко, блюсия. А тя седи и ме гледа тъпо. О, Боже, докъде стигнахме? За една проста обувчица с 2 крайщици 300 евро. О, викам си, мойчкият Посейдон, 10 лаврака трябва да налови, за да ми ги купи. Тя седи и ме гледа тъпо и не знае цветовете на всичкото отгоре. Виж какво си купи. Но ти нали имаш часовник? Да, имам, но е много тежък. Тези плавници не ми стават. Ами сигурно ти е пораснало кръчето. Не говори глупости. Хайде де, не се ядосвай. Сега ще изляза, знаеш ли къде? В Килер и ще потърся. Там! Има мишка! Все пак си мъж. Не знам. Кой можеше да предположи? Смъртни са. Ами изглеждат някакси щастливи. Да, те умират. Но стремежът им към любовта е вечен. Аз съм вечен. Без любов. Сам. Не. Искам си страданието. Искам си болката! Искам си греховете! Искам си любовта! Защото без любов